Ежедневно за коронавирус у нас се проверяват всички пристигащи пътници с температура над 37 градуса и половина. Ако се налага, те се оставят под домашна карантина, а по-тежките случаи се насочват към инфекциозни клиники. Към момента термокамера има на аерогара София. Във Варна и Бургас температура се мери с дистанционна камера тип пистолет. Още една допълнителна термокамера ще бъде монтирана и на терминал 1, съобщи здравния министър Кирил Ананиев, който провери мерките, които се предприемат на столичното летище. Това е термокамерата, за която става въпрос. Всички пътници, минавайки по този коридор и отивайки към гишетата, тази термокамера засича и определя точната температура, която има всеки един от пасажерите. Тези, разбира се, които са с температура, се извеждат от летището, като това не става през коридора, в който върват останалите пътници, а има специална врата, която извежда на летището и там чака съответния санитарен автомобил. Здравният министър обяви, че ще бъдат предприети мерки по отношение на влизането по море. За сега няма основания да се затварят граници или да се преустанови издаването на визи заради коронавируса. Според Ананиев, мерките у нас не са закъснели и са съизмерими с тези в други европейски държави. Повечето от европейските държави направиха това, което направихме и ние. Поръчка на камери там, където няма, и разбира се, защитно облекло, престилки, маски, ръкавици, шапки, които също ще пристигнат през тази седмица. Ефективността на входящия граничен контрол за спиране на заразни болести по всякакви данни световни е между 20 и 25%. Илюзия е да се мисли, че с каквито и да е гранични мерки можете да спрете разпространението на едно заболяване, особено пък въздушно капково. Три са болниците, които могат да поемат пациенти от полетите с съмнителни симптоми. В София това е Военно-медицинска академия, за Варна Света Марина, а за Бургас – областната болница.